знам какво да се знам. Викам, добре, бе, така е, правилно. Да. И така не можах да разбера към кои са. Черно, харесва ли ти това възелче? Другото, което го попитах, още беше миналата година по един път. Викам, те кокали, откъде ги взимате? Вика, не, викам, без пари ли ги взима? Как без пари, бе? Плащаме си ги. Но те много кокали, това са по 40-50 кила кокали, поне и повече, 100 кила. Така ми каза човека, че си е заложил апартамент. Виж, като обича човек животните, иска и това да работи. Така стоят нещата понякога, защото има едно сдружение на котката. Те също са... На котката? Да, приятели на котката, извинявам се. Те също... Никой не ги спонсорира, самофинансират се, доколкото знам, да не бъркам. И може би и те са така, ама това е, нали ти каза, много пари, не пари, е много като количество кокали, страшно много. Черньо! То в Италия има паметник на котката. Даже една чехкиня още на времето, миналия век, в началото на века, целият си живот е посветила на това и сега има и тя паметник там. Колко си спомни, май в Венеция ли беше този паметник? Той ги е спасил от плъховете и от мишките. Как се наслаждава Черно на това? Много му харесва. Дъвчи си го? И го е хранал. Да. Черньо. Как ви се радва? Много по-тромав стана. Иначе той като малко кученце, като го взехме тук, имахме две големи кучета, бели бежеви, много, особено женската. Така го малтретираше, така го хапеше. Обаче лека по лека свикнаха ме и той излезе в порит. И то женска да го напада. Един ваш колега ми каза, че са ви го подхвърлили от кола тук. Някакви хора. Може, аз не си спомням точно. Те доста... Имаше пък едни... Имаше цяло така 5-6 кученца. После какво стана с тях, не знам. Той един ги беше подхвърлил. Дали ги изяда нещо, не знам какво стана. Но това се задържа. Чакай,